Скъпи майстори, сега ще ви покажа, че това яке е непромокаемо, издържа под вода на дълбочина до 50 метра, високо налягане и сексуално напрежение. Абсолютния поток, ти си топ. Искам да го плачеш, искам да си удря в пода. Искам да го друсаш, да газира като сода. Направо ги убивам, бръскам чашите високо горе, да се чува дам. Партито е хай, с тебе яко до край. Искам с тебе ми е най. Направо ги убивам, бръскам чашите високо горе, да се чува дам. Партито е хай, с тебе яко до край. Искам с тебе ми е най. Казах, стига! Вари го, печи го, палтекс си е палтекс. Абсолютния поток, ти си топ.